Пътешествениците, които откриха новия свят от Анна Покровская ни разказват за изследователите на планетата, чието пътешествия са допринесли за развитието на науката или друга човешка дейност. Историите в тази книга разкриват най-важните моменти от епохата на географските открития. Ще прочетете за веденцианския пътешественик Марко Поло и къде е написал книгата за многообразието на света. Кой е мънгопарк и в какво са се изразявали неговите експедиции? Ще прочетете какво представлявал кораба. На Магелан и какъв е бил животът на Фритюф Нансен. Пътешествениците, които откриха новия свят от Тана Покровская, е книга посветена на онези приключенци, без които светът нямаше да бъде същият.